Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с предаването директно на телевизия СКАТ. Аз съм вашия водещ Григор Лилов. Какво се случи и какво не се случи през изминалата седмица, с това ще започнем. Първото, което се случи през тази седмица, е нещо, което не касае България, но касае света и за което българските медии категорично се мълчи. То започва последния начин. Русия, Великобритания, Холандия, всички те ще се включат в Азиатската банка за инфраструктурни инвестиции според Reuters. Германия и Франция също обявиха, че ще се включат. Най-любопитното е, че съвсем верни съюзници на Съединените щати, като Австралия и Нова Зеландия, също обявиха, че ще станат членки на Азиатската банка за развитие, която е аналог на Световната банка. Защо го казвам? Защото Вашингтон беше категоричен и Белия дом против създаването на аналог на Световната банка, но както виждаме, дори най-верните съюзници решиха да отидат и в нея. Капитал 100 милиарда, от които 50 милиарда ще бъдат внесени веднага. Седалище Пекин е показателството за нов икономически център в света. Пряко предизвикателство към хегемонията на американските финанси, планетарен мащаб. Любопитно е. Защо е любопитно? Защото подсказва едно глобално преразпределение на мозайката на развитието в света, защото, както знаем, 20 век, 21 век, решаващи са парите. Показва как се измества един център към азиатското пространство. Между прочим, Южна Корея също обмисля включването си. Турция, интересно, че България по никакъв начин не реагира. Това е една новина, понеже е показател и за слабостта на американския елит. Защо казвам слабостта? Защото бяхме свидетели на нечувани доскоро неща в американската външна политика. Примерно тези 53 сенатора, които се обърнаха директно към иранските аятоласи с думите "не вярвайте на нашия президент". И второ, не вярвайте, че дори да подпишеме споразумение за ядрената програма, ще го изпълним. Кой знае защо си мисля, че доста от сътресенията международен мащаб напоследък са следствие именно от това разединение на американския елит. Защото в края на кращата това, което става във Вашингтон, наистина засяга абсолютно целия свят, включително и България. Сега, кои са другите новини от седмицата? Те са българските новини. Българските новини в смисъла дребните новини, в смисъла на една вегетация. Пред мен са решенията на Министерския съвет от вчера. Почват с точка 1, която е многогодишна програма за подкрепа на Пловдив като европейска столица на културата през 2019 година. Това е едно от решенията на Министерския съвет. Съветът на Европейския съюз се очаква да избере града през месец май. Дали ще стане, не знаем. Всичко това е чудесно. Кое е лошото? Лошото е, че Пловдив е абсолютно занемарен като град. Той има една забележителност. Световен мащаб, все пак тя е в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО, Стария град. Ако не сте от Пловдив и сте ходили там, ще се хванете за главата. Той може би формално има статуса на архитектурен резерват. Реално отдавна се е сбогувал с него, не достигат парите, средствата
и тъна. Да си мисля какво означава Европейска столица на културата, при условие, че градът е един от най-занамарените в България и дали това ще се реши с една многогодишна програма, с много фрази, в които, между прочим, ето тук пред мен е решението, целевата субсидия ще възлезе на 20 милиона лева. Капка в морето, имайте преди, че става дума чак до 2019 година, а от тия 20 милиона лева, част от тях ще отидат за реклама и за лобизъм, за да бъде избран Пловдив. Не се вършат точно по този начин. Не се осъществяват по този начин добри иначе идеи. Това е едно от решенията на Министерския съвет. Точка 1. Знаменателни са и следващите. Имаме определен състава на управителния съвет на Центъра за оценка на риска към Българската асоциация по безопасност на храните. Тук коментар е абсолютно излишен. Могат да създадат още 20 такива съвета, експертни комитета и всичко останало. Знаеме, че ядеме боклуци. И по този повод само ще отбележа, че в скандала с авиоотряда, в листите на омарите, крабовете, екзотичните дарове от морето и всичко останало, накрая пише една забележка и в точка 5 на нея е казано вносните млечни продукти и вносните местни изделия да бъдат в вносен производител. С други думи, правителственият авиоотряд, т.е. властта, чудесно знаят, че така наречените вносни продукти, които ги гледаме по нашите вериги и супери, немалка част са местен продукт, т.е. ментета, произведени тук в България, са сложили тази бележка. Сега, другите промени в това, което решава Министерския съвет, защото всяко негово решение е някаква промяна, е промяната на таксите в електронните съобщения. Тя е променена на тази тарифа. Аз отварям, тъй като черно на бяло, те са си записали онова, което си съществува, уеднаквяване на текстовете в тарифата, свързани с 30% отстъпки, ползвани от предприятията с радиостанции, интернет по граничната зона и по Черноморското крайбрежие. Други думи, туризма ползва и едни облегчения, за които научаваме от това решение, но това не му пречи да реве. Буквалния смисъл на думата да реве, че той е особен бранш, заслужава още по-голяма подкрепа от държавата и ако може дори да не плащат ДДС. Само ще напомня, че ДДС-то в туристическите услуги въобще не е 20%, както е ДДС-то навсякъде, включително и върху храните и лекарствата, а 8%. Сега, от другите решения на Министерския съвет имаме точка 12, която е доклад за основни възможности, ползи и ангажименти за България в изпълнение на заключенията по общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз. Текста, който ето го тук на компютъра, какво са учели, разгледали са заседанията на съвета външни работи и Европейския съвет през ноември и декември 2013 година, сега сме 2015. Защо? Една година и 4 месеца едни правителства не са разглеждали тези решения. Значи за бившето правителство ясно. То си беше антиевропейско, антинатовско. Но това е от ноември месец. А сега сме април, 1 април. Та са се сетили най-сетне. Аз предполагам, че досещането е дошло от запитването на някои от посолствата на нашите партньори. Какво става вие, кога ще се произнесете с решение? Така както гледам, самото решение е засекретено.
самия доклад, но поне това, което те отчитат официално, са едни думи и нищо друго, освен думи. Друго решение на Министерския съвет е приемането на отчета за концесионната дейност. Сега ще ви го отворя. Кое е любопитното в него? Значи концесиите, това е доклад, който е представен от министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Обект на контрол са били 14 договора. Пристанищни терминали, гражданските летища, Бургас и Варна. Признати не за миналата 2014, а за 2013 година. Инвестиции в размер на близо 15 милиона лева, за двете летища за 82 милиона лева на Fraport. Компанията, която е свързана и с ТИМ. Сега, може ли 2015 година да се отчете нещо, което е от 2013 година? Явно концесионните режими в тази държава, нашата държава са черна дупка, в която не се знае какво става. Изчакваме да мине над години и нещо. Логично е през април да отчиташ резултатите от концесионната дейност през 2014, а не през 2013 година, но фактът си е на лице. Както се казва, се върви с над година и половина закъснение. Защо? Ами за да нямаме скандал. А скандала е тук, в това, което те са отчели, което гласи следното: получените приходи от концесионна дейност са в размер на 28 милиона 816 хиляди 370 лева и 52 стотинки. За пристанищата: Леспорт, Балчик, Свищов, Оряхово, Сомовит, Росенец, Бургас изток 2, Бургас запад, Видин север, Видин юг, Лом, Никопол и Русе запад и за 2 летища. С други думи, имаме практически всички основни пристанища по Дунава, без изключение. Най-големите пристанища, включително Росенец, включително различните бургаски пристанища. Бургаското пристанище е най-голямото, далече по-голямо от Варненското. И 2 достатъчно натоварени летища, особено през летните сезони. Кой и как е определял концесионните такси, защото те са само 28 милиона лева. Просто нямам думи колко ефтино се отдават концесиите в тази страна. Това не е само с пристанищата и летищата, а нека се сетиме за медните руди. Нека се сетим дори и за плажовете. Между прочим, защо плажовете се решават от Министерския съвет? Защо концесиите не се отдават от общините, които са кръвно заинтересовани да отдадат плажа си на добър концесионер? Защото явно всяка концесия на всеки плаж е далавера. Това е поредното решение на Министерския съвет. И има още едно, за мен изключително скандално решение, в точка 26. Ето е: АДИС влиза в забранителния списък за приватизация. Какво означава АДИС? Агенция за дипломатически имоти в страната. Забележете как са го мотивирали. Промяната ще гарантира възможността на България да изпълнява задълженията си по членове от Виенската конвенция за дипломатическите и консулските отношения. Благодаря ви, колеги. Значи, ако нямаме агенция за дипломатическите имоти, не може да си изпълняваме задълженията. Я виж ти, защо Германия няма такава агенция? Защо Австрия няма такава агенция? Защо скандинавските държави нямат такава агенция? Защо Франция няма такава агенция? Защо Италия няма? Защо няма Испания, Португалия, Япония, Съединените щати, Индия? Айде да отидем в третия свят. И въобще, защо това нещо го е имало само в социалистическите, бившите социалистически държави, а в момента го има само на 2 места. Едното място е България, другото място е Руската федерация.
агенция за дипломатическите имоти. Това е абсолютно несвойствена дейност на държавата. Не е проблем за една държава да си намери това, което си иска под наем, или да си го закупи, или да си вземе терени и да си построи, както направиха американците с новото си посолство. На агенцията за дипломатически имоти е нещо изключително вкусно, ако мога така да се изразя. Тя е същата далавера като самолетите на властта. Там има изключително хубави имоти, които с персонални решения, жилища, могат да бъдат отдадени. Има достатъчно такива случаи за продажба на правилните, как да кажа, лица. А защо не е включена за приватизация? В едно широко коалиционно правителство в тип Отечествен фронт, как ще се разберат кой ще намаже. От близо 1300 имоти на тази агенция, тук вътре на българската територия и на териториите на целия свят. Явно не са се разбрали зад колиците, затова това остава забранителния списък за приватизация, докато се разберат, което не пречи отделни активи да се продават. Между прочим, процеса на продажба на български имоти в чужбина поради отпаднали нужди продължава. Има доста апетитни сгради. Да, човек като погледне числата, за близо 3 милиона продаваха последното нещо, което беше в Швейцария. Само че искам да кажа, че там цените на подобни имоти са 3-4 пъти по-високи. Ясно е за какво иде реч и за какво става дума. Сега точка 33, 14 милиона лева за преодоляване на последиците от снеговалежите и наводенията през последните месеци. 14 милиона лева капка в морето, но са показател за финансовото държе на страната. И имаме още едно решение. Споразумение с Европейската космическа агенция е дяло да го вземе. Крайно време беше. България беше решила да си спести вноската, която е от порядъка на 300 000 лева равностойност до 500 000 годишно и да не участва в общите космически програми на Европейския съюз. Сега най-сетне, слава Богу, ще станеме членки и искрено се надявам нашите учени да могат да се включат в програмата. Друг е въпросът как е организирана науката ни и дали наистина кадърните ще се включат или ще се израза грубо Сули и Пулю, който е сред своите хора и е получил по втория начин на академичните титли и звани. Други решения на Министерския съвет практически съществени няма. Сега, виждам, че това натежава. Имаме нов шеф на агенцията по вписвания и сваляне стария, Венцислав Спиридонов. Това, което ме изненада е доклада. Какво сочи доклада? Аз ще ви цитирам от него. Налице е трайно утвърдена практика длъжностните лица по регистрация да вписват, обявяват партиди, актове по партиди на търговци в ранните и късните часове на денонощието. Ето, което съм маркирал. Примерно в 0 часа и 36 минути или 0 часа и 16 минути. Има и други регистрации между полунощ и 7:30 сутринта, след края на работното време, 19 часа, 23 часа и 49 минути. Влизания в сградата на агенцията по вписвания между 4 и 40 сутринта и 6 сутринта, като се извършат вписвания и обявявания по партиди на търговци. Липса на какъвто и да е регламент.
Кой точно, как, по какъв начин се правят вписванията? Благодаря ви, колеги. Какво означават всичките тези констатации в доклада? Когато гори пожар, в буквалния смисъл и трябва да вкараш някакво вписване, това означава със сигурност някаква далавера. Примерно, искаш да узакониш за дигането на фирмата на някого. И понеже бързаш, понеже той ще се усети, ти вършиш операцията в края на работното време и, както се казва, с вписването в агенцията, а то не подлежи на съдебно оспорване, узаконяваш в 3 часа през нощта. На сутринта бизнесмена, останал без фирма, се захапа, буквалния смисъл за палците и няма какво да направи. Давам ви само един от действителните случаи, които са се случили. Аз не знам, хубаво, че са отстранили най-сетне ръководителя, но там просто е абсолютно задължително да влезе прокуратурата. Не, че прокуратурата е доказала, че кой знае какво върши, но поне малко да се стреснат, защото и следващия може да тръгне в същата, следващия ръководител в същата посока. Сега имаме още един скандал. Това е точещия се скандал, Корпоративна банка и великата дейност на България. Каква е тая дейност? На агенцията по приходите, която най-сетне се размърда и е наложила запор върху акциите, дяловете, БТК, Донарит, Нурсфърд, Диджитал, Вивиком и така нататък. Сега да ви кажа, питам се какво постига това решение, в смисъла на запора е никакъв. Така или иначе, ние имаме някаква сделка, която така или иначе е приключила. Тази сделка няма как да се отмени. Тази сделка е извършена в чужбина по един или по друг начин. Тук запора може да прекрати по-нататъчни действия, но не може да отмени предишните. Това са горе-долу решенията от седмицата, събитието от седмицата. Между прочим, имаме и една скандална публикация било. Колеги, дайте да я видиме тази публикация. Скандалът е с една от българските банки, Първа инвестиционна банка, финансовия министър Горанов. Медията било запита защо в регламента за държавната помощ, която се отпусна на Първа инвестиционна банка, има толкова засекретени неща. Колеги, дайте да видим всичко това, което е в скобките и многоточията е засекретено. Практически информацията липсва. Горанов си изми ръцете в парламента на запитване. С това, че така била решила Европейската комисия, било обаче запита Европейската комисия и Европейската комисия директно отговори, че така е решила България. По искане на Първа инвестиционна банка. Значи просто напомням, че там става дума за 1 милиард и това са обществени държавни средства, т.е. пари на нас, данъкоплатците, и не може едни банкери и едно явно зависимо от тях управление да решат да ни предоставят плана за оздравяване на банката е по този начин. Така както го виждате с тези многоточия, мисля, че ясно се вижда. Ако не се вижда ясно, просто ще го увелича. Някакъв проблем се получи. С увеличението нищо. Пробваме по другия начин. Това. Ние не знаем какво става с тези пари. Между прочим, било отбелязва, че по свои канали, тук ги има документите, те са успели, ето го, те са успели по един или по друг начин да оговорят обратно изкупуване на облигации за 100 милиона лева. Други думи, прави се един подарък на облигационерите, т.е. на онези, които са си вложили парите, Първа инвестиционна банка не е на депозита, за да печелят от нейните печови и явно сега искат да се оттърват от този си ангажимент, защото сигурно мислят
недобри неща за бъдещето на банката. И какво става с държавни пари? На тях им се плаща. Благодаря ви, колеги. Това са нещата. Последното събитие от седмицата е един индекс за откритостта на информацията. Ето го индекса, глобален индекс за достъпа до информация, за откритостта на информацията. Любопитно е къде е България. Аз направо съм отворил на него. Това е списъка на държавите по класация. Къде е най-открита информацията? Най-много достъп има до дейността на правителствата, на министерствата. Виждаме го списъка. Това е с конкретните класации, както и с общия рейтинг. Общия рейтинг е тук накрая. В точките върва надолу, за да видим къде е България. Ами България не е никак добре. Бих казал, че както виждаме след Коста Рика, след Гърция, между прочим, тя беше на някое от 80-то място, търся в момента, но не мога да я намеря. Чакайте да си погледна. Извинявам се. Самия индекс. Така. 102 страни, с допитване над 100 000 домакинства. България е на 49-то място. Сега ще го видим това 49-то място, къде се пада. Да, ето е България. Всъщност, аз малко съм сбъркал. България е на 51-во място и забележете, че сме с по-нисък резултат, отколкото Сърбия. Ние сме с 41% общо рейтинг, а Сърбия е с 42%. Тук са конкретните рейтинги, конкретните оценки по отделните детайли, примерно прозрачност на правителствените бюджети, прозрачност на регистрациите и така нататък. Прозрачност на изборния процес, където също не сме добре, както виждаме. И да не изброявам по-натам, това е годишен индекс, той е показателен за това, където сме. Между прочим, България като цяло е една крайно непрозрачна държава. Благодаря ви, колеги. И този индекс го доказва това. Толкова непрозрачна, че ние наистина не знаем какво става зад колисите. Ние не знаем, например, какво става в енергетиката. Защо го казвам? Защото ония ден ни израдваха с едно намаление на цените на газа и парното. Естествено, когато приключи отоплителния сезон, намаляваме цените на парното, а когато започне следващия, преди това, което значи от 1 юли, ще ги дигнат отново. Жив популизъм. Между прочим, това намаление въобще не отговаря на смъкването на цените на световните енергоресурси, които паднаха за този период повече от 2,5 пъти. И също така бих казал, България продължава да получава най-скъпата газ в цяла Европа, при това на цени по-високи, отколкото, например, получава воюващата с Руската федерация Украйна. Тя получава по-евтина газ от нас. Това е парадокс. Ние не воюваме с Кремъл, но плащаме най-скъпата газ. Възможно най-скъпата. Това не е проблем на това, както бих изтълкували русофилите, че и понеже сме про-натовски, затова Кремъл така ни определя цените. Извинявайте, цената е двустранен процес и не е вярно. Аз не приемам това становище, че България е 100% зависима от енергийните доставки. От Москва това е така, но бих казал, че Москва е 100% зависима от транспорта на своите си енергийни потоци за Гърция, Турция и Македония и Сърбия от България. Тоест зависимостта е взаимна. Възниква въпроса, защо на базата на тая взаимност, при условие, че от тук минават между 18 и 20 милиарда кубометра газ за тези държави, от което Газпром
и руската държава печели достатъчно, защо ние сме с най-високите цени и кога най-сетне формулите, по които се определят тези цени, ще бъдат преразгледани. Въобще енергетиката е една бездънна яма, в която не знаем какво, като бръкнем, какво ще намериме. И това е и темата на разговора ми с физика и енергиен експерт Георги Котев. Добре е дошъл в студиото. Значи конкретния повод за тази покана беше един бог. Това е вашия бог. Искам да го покажа на нашите зрители. Сега ще го зареди компютъра. Ето го бога. Ще помоля колегите от студиото да го дадат. Бога на Георги Котев. Ядрена престъпност. Той така се нарича. Аз съм отворил един конкретен материал. 18 март. Страната тъне. Мрака, износа на ток. Карти, мивки. Той с всички таблици. Спомняте си периода. Ето ги таблиците. Любопитен, изключително любопитен и бих казал изключително скандален, аргументиран материал, който показва как докато половината държава наистина тънеше в мрак, се изнасяше ток в огромни количества, включително през районите, които бяха засегнати от бедствието. С други думи, хората стояха без ток по 3-4 дена, защото и на екипите не можеха да оправят мрежата, а как така успяха да оправят магистралните далекопроводи, които изнасят за Турция и то при същите тези райони, защото според справката на електроенергийния оператор, общо са били ремонтирани 43 електропровода от големите, които са от национално и международно значение. Там успяха да се справят, както се казва, за броени часове, няма дори и часове. А другите кучета ги яли. Как да коментираме това нещо? Таблиците, които сте показали, как страхотно расте износа и както вие пишете, по всичко личи, че настоящата 2015 година ще подобри рекорда на 2014 и дори ще го задмини. Защото тогава една жалка буря остави половината държава без ток. За мен е по-интересен факта защо отговорните държавни фактори, изпълнителната власт, Министерски съвет, Министерство на енергетиката, енергийни агенции, регулатори и какво ли не, никой не съобщава на целокупния български народ историческия факт, че 2014 година България постави абсолютен рекорд по износа на електроенергия в своята история. Това не е лошо, че изнасяме електроенергия. Не е лошо, но защо не се съобщава и защо ние не ползваме благата от този стопански успех? Вие значи отговорихте на въпроса, защо не се съобщават. Явно, че някои фирми ползват благата. Между прочим, този ток, вие знаете ли на какви цени те го купуват? Честно казано не, защото данните, които електроенергийният системен оператор посочва като количества изнасяния и посока на изнасяния, т.е. дирекция, направление страна, там са посочени едни цени, които не кореспондират с понятието цена на мегаватт час, примерно. Според мен там е така скрито, завуалирано е, че има някакви базови цени, а оператора посочва надценката на тези цени. И така че реално цената, на която се търгува, не може да се хване по публичните публикации, които има на сайта на електроенергийния системен оператор, но със сигурност е много благо казано. Добре, знаем, че в Козлодуй нарочно се поддържат изключително ниски цени, защото част от ресурса на Козлодуй и там също е относително около 30-40% върви за покупки и всъщност това е тока, който се изнася. В интерес на истината,
Търговията с ток от Козлодуй е непрозрачна. Приемете го това като аксиома. Добре, можем ли да кажем въобще, че цялата търговия в енергетиката е непрозрачна? Абсолютно. Защото там обявяват някакви търгове, ушки му обявяват резултатите от търговете, но както се казва, между началото и края на процес в интерес на истината не публикуват резултати от търговете. Електроенергийният системен оператор публикува резултатите от търговете за износ, да. Но няма публикувани резултати от търговете, които АЕЦ Козлодуй организира за така наречения свободен пазар. Аз го наричам така наречен, защото той е толкова свободен, колкото аз и вие може да отидем да участваме на него. Но АЕЦ Козлодуй пуска заповедите за провеждане на търг и условията за провеждането на търг са публични на сайта на централата. Но няма нито един резултат след като търга се е провел. Още по-лошо стоят нещата с ТЕЦ Марица изток 2, който е втория по големина държавен електроенергиен производител. Там се публикуват заповедите на директора за търгове, стоят до датата на провеждане на търга и след това самата заповед изчезва, а за резултати може само да мечтаем. Тоест, абсолютно е непрозрачно търговията. А вие като казахте 30-40%, вие имахте предвид, че АЕЦ Козлодуй е задължен да отдава на НЕК на ниски цени, за да се върже баланса в микса, за да ни е на нас ефтин тока. Но за мое голямо очудване, и това също съм го посочил и показал на блога си, буквално преди месец на заседание на извънредна комисия в Народното събрание, шефа, изпълнителен директор на НЕК Илиев, заяви, че всъщност АЕЦ Козлодуй под 10% от цялата си продукция, под 10% продава на НЕК на тези ниски цени, които са около 37 лева на мегаватт час без ДДС. Останалата си продукция над 90% те продават по този непрозрачен начин на близо двойно по-високи цени. Сега, тук при мен стои една справка, която и вие знаете. Колеги, дайте справката. Доколкото има отчетност за 2013 и 2014, прихода на АЕЦ за 9 милиарда 335 милиона киловатт часа е 343 милиона лева. Да, просто смешно ниски цифри. Единственото, което числа, единственото, което бих казал, прав ли съм, че умишлено там се поддържат безумно ниски цени, за да могат да печелят честните частници, енергийни частници. Абсолютно сигурно е. И това е причината, че не са и публични търговете. Общо взето цените, които в тръжната документация АЕЦ Козлодуй съобщава, те са измерими с цените на пазарите регионалните. Тоест това е около 35, между 35 и 40 евро на мегаватт час. Но това са съобщени цени в тръжната документация. Важни са резултатите, но резултати няма. И това е един от показателите, по който могат да се види, да се хванат потоците, кой печели, колко печели и за чия сметка печели. То е ясно, че е за наша сметка, защото буквално тези дни пак се заговори за ново поскъпване на електроенергията от 1 юли. Като казваме, че ние имаме абсолютен рекорд 2014 година по износа, а 2015 се оформя със сигурно над 30% да скочи този рекорд, може да направим паралел с арабския свят, където те са основни производители на течното злато. Ако те действаха като нас, би трябвало според ръста на износа на петрол да вдигат цената на бензина на собствените си консуматори. Но при тях и точно обратно. Излиза, че арабските шейхове обичат и уважават народите си много повече, отколкото нашите народни... Сега, докато вие коментирахте това, аз направих едно изчисление. Колеги, дайте компютъра да видим какво показва компютъра. Чисто и просто разделих сумата от приход 343 милиона лева на
продадените киловатт часи, 3 стотинки 67 стотни. Цена от тая ЕЦ. Сега любопитна е таблицата. Какво да правим въобще? Ние ще стигнем и конкретно и до други детали, но какво да правим, след като по тая таблица, която тук гледам, по тези данни, двата обществени производителя, АЕЦ-а и Марица-2, да, са на най-ниските цени. Това ни се сочи като заслуга, едва ли не. Но кой знае защо? Основната част върви именно за покупка, значима част. От частни търговци, които включително и от ЧЕЗ, ЕОН и така нататък, които пряко търгуват, това е едното, а на останалите цените са безумни. Даже има и външни търговци. Гръцка външна фирма също. Да не изборяваме, ето го тук, при ТЕЦ Варна цената се оказва и тя е за разполагаемост, защото те практически почти не работят. Цената се оказва от порядъка на 12 стотинки, при ТЕЦ Бобов долу е още по-страшно, да не говорим за така наречените заводски централи. Да, те са извън конкуренция. 88 милиона лева за 680 хиляди мегаватт часа. Всъщност си задавам въпроса, ще да не седнем това да го изчислиме, за да видим колко ще излезе и как ще излезе и на какви цени ще бъде. Сега ще пуснем калкулаторчето. Къде е най-голямата далавера? Твърди се, че са възобновяемите източници, но дали е така, не са ли, например, заводските централи? Възможно. И въобще можем ли да селектираме кой е най-голямата далавера в енергетиката? Айде, ние сега говорим за цените. Но кое според вас е най-скандалното в родната енергетика? Най-скандалното е при най-големия производител. Т.е. при АЕЦ. Естествено, АЕЦ е най-голям производител и той е 100% държавен. И поради тази причина вие може да се ровите където си искате в интернет, но с изключение на моя блог няма да откриете никъде, в нито една медия, в нито една институция няма да откриете факти и данни за откраднати поне 5 стотинки от АЕЦ Козлодуй, което е пълен абсурд в най-бедната и най-корумпирана страна. Колко? Поне 5 стотинки. Няма да откриете нито едно доказателство, разследване или аргумент в полза на това, че от АЕЦ Козлодуй се краде. Според всички български институции и медии, там няма корупция, няма изтичане на капитали. Добре, от време на време става някакъв скандал, прокуратурата почва проверка, но аз до сега не съм видял нещо да завърши с резултат. Реално няма нищо. Тоест, последният скандал, който аз съм възбудил още 2008 година, в резултат на което дълги години разправи, прокуратурата излезе с постановление, като казва да, има разминаване между документацията на ядреното гориво и самото ядрено гориво, но тези разминавания са формални, казва прокурорката и прекратява всеки разследване. Тоест има абсолютен похлупак в това, че се ослагаме и Държавна агенция на национална сигурност, абсолютно всички държавни институции, от които зависи търсенето на причините за това състояние на енергетиката. Даже в момента върви скандално източване от АЕЦ Козлодуй. На 22 януари на заседание на постоянната енергийна комисия към Народното събрание по енергетика с председател Делян Добрев, бившия министър от първия кабинет на Борисов по енергетика. Министърката на настоящата госпожа Теменужка Петкова на енергетиката заяви, че от АЕЦ Козлодуй са усвоени 190 милиона лева за така нареченото удължаване на 5 и 6 блок техния ресурс. Да. Но те нищо не са направили. Те едно кабърче не са забили, за да усвоят тези 190 милиона лева. Но те вече са отишли по направление. Няма нужда да се удължава нищо. Веднъж вече удължено. Там имаше, поредица от всякакви възстановителни и ремонтни дейности, които от години наред ни ги представят точно като удължаване на ресурс. Какво са правили тогава?
Имаше си дълга програма, близо 10 години в продължение на 3 правителства. Това са мандатите на Костов, Сакскобургготски, Станишев от 1998 година, миналия век говорим, до 2008 година на този век. Похарчени са без лихвите 1 милиард лева. Парите все още АЕЦ Козлодуй ги дължи. Вие може да влезете в търговски регистър в сайта на АЕЦ Козлодуй, да видите финансовите отчети и ще видите, че до края на 2013 година АЕЦ Козлодуй дължи по тази модернизация, по това удължаване близо 300 милиона лева. И тези пари ще продължават да се изплащат до май месец 2021 година. Тоест, едни пари са усвоени, лъжеше се, че е удължен ресурса на 5-6 блок. Сега всичко това е забравено и се подема нова кампания за ново удължаване, без от това да има абсолютно никаква нужда. Първо, самите блокове са много далече от изчерпване на своя ресурс. Сега аз точно това щях да ви попитам. Масово се твърди в медиите, от експертите, че виждате ли сроковете изтичат сега за експлоатация на реакторите, за единия 2018 година ли беше, за другия 21 17 и 19 Да, 17 и 19 18 20 и дори и до 21. Добре, аз си направих труда същите реактори да ги погледна в Русия, абсолютно същия тип. И с потрес видях, че експлоатационният им срок е значително по-голям. И че нашите биха могли да работят абсолютно с години още, десетилетия наред, без цялата тая шумотейца. Какво става там въобще? Играта е много елементарна. С какво са толкова по-различни българските реактори, след като това са унифицирани изделия? Нищо не са по-различни. Те си като всичките, даже и по света, в смисъл този тип реактори, корпусни с вода под налягане, те са най-масовите в света. Не само в Русия, но американските масови са такива. В Щатите играта, как е играта с тези постоянни модернизации и удължаване на живота? Не, ще ви кажа защо ви питам. Защото аз още не съм забравил скандала за първите 4 блока, когато взеха маса пари от Европейската инвестиционна банка, Европейската банка за възстановяване и развитие, от Световната банка. 300 милиона щатски долара. Вложиха маса средства за реконструкция и модернизация и след това закриха мощностите. Точно така. 1 цент не се върна. А благодарение на... Сега тук гледам, че се сипат някакви пари. Същата схема. Вие ме потрисате, казвате близо милиард. Аз не ви потрисам, такива са фактите и затова ви казвам защо това не се говори. Да, до 31 декември 2006 година се похарчиха 300 милиона щатски долара. Тогава щатския долар беше по-скъп, над 2 лева, не както сега. И заради това винаги се работи в по-скъпата валутата. 300 милиона щатски долара без лихвите беха похарчени за спасяване на 3 и 4 блок. Те не беха спасени. Те беха спрени на 31 декември 2006 година. И сега ще ви кажа нещо много интересно. На 31 декември, повтарям, 2006 година. На 6 декември, 24-25 дни преди това, е учредена официално политическа партия ГЕРБ. А 4 месеца след спирането на блоковете, техният главен инженер, лицето Владимир Уручев, става евродепутат. И той е вече 3-ти мандат евродепутат от листата на партия ГЕРБ. Тоест, с други думи, вие говорите за енергийна мафия. Абсолютно. Аз съм сигурен, че господин Уручев е дал своя дан, не своя дан. Той е направил каквото трябва, за да се финансира учредяването на партия, защото вие знаете, че партия не става с ентусиазъм и с въздух. Да, тя става с пари. Трябва с пари. Сега, тук гледам в бока ви едно интересно заглавие. Гласят достойно мекотело за регулатор номер 1 в енергетиката. Да. То не е енергетиката, вие сте го написали енергепиката. Така е правилно да се казва, жаргона, да. Какво имате предвид? Визирам господин Иван Иванов, който е от политическа партия ДСБ в структурата на така наречения реформаторски блок. И както вие виждате, снимка съм сложил, където призовавам от негово име, призовавам да, ако някой намери в неговата политическа дейност поне едно доказателство за това, че
той допринесъл с поне 2 стотинки за доброто на България, той като бъдещ шеф на регулаторния орган, най-вероятно днес ще бъде избран в Народното събрание, така по програма. Да, днеска. Затова е такава темата ни. Днеска ще избира председателя на комисията. Аз съм си позволил този епитет по негов адрес по проста причина, че наблюдавам неговата активна политическа дейност и смея да твърда, че е изиграл много роли и за това ние да продължаваме да живеем все по-зле и той ще продължава да върши това. Добре. Макар че е на преклонната възраст от 70 години. Можем ли да бъдем доволни от работата на парламент или това с различните комисии, където между прочим се предполага, че водещ фактор и патриотичния фронт? Не се ли превърна този парламент работата на всякакви анкетни, проучвателни и всякакви други комисии в едно хвърляне на прах в очите? Просто защото реално аз бих тръгнал от по-далече, просто решенията на комисиите нищо не значат. Те нямат, как да кажа, сила. Характер, да, нямат сила. Няма сила на закон. Защо и парламента въобще се занимава с това, след като неговата основна дейност е законодателна, а не да прави проверки? Не, те се занимават с законодателна дейност и аз сега ще ви кажа, те, между другото, постоянната комисия по енергетика прие промени в закона за енергетиката и се очаква те да бъдат гласувани в пленарна зала. Но какви промени прави в закона? Те в закона записват задължение на Държавна агенция за финансов надзор или финансова инспекция. Финансова инспекция. Финансова инспекция, да. Да контролира мощности, електропроизводствени мощности с примерно над 1 мегаватт установена мощност. Това естествено означава и АЕЦ Козлодуй. Но те не задължават в закона АЕЦ Козлодуй да направи публични търговете си, примерно. Тоест, закона за пореден път, промените в закона от страна на депутатите готвят едно ново затъмнение. Защото Агенция финансов надзор няма да публикува нещата преди те да минат през съд. Ние знаеме нашия съд колко е добър, кого е наказал, как е наказал. Там са предвидени процедури да се бави с месеци установяването на истината, т.е. да се пазарят проверяващите виновната страна. И в крайна сметка ние пак нищо няма да получиме. Много по-просто е в закона да беше предвидено, особено държавните, да не са частните, но държавните са най-големите. АЕЦ Козлодуй и ТЕЦ Марица изток 2 са двете водещи държавни електропроизводствени предприятия, които е достатъчно само публично, даже не публично да публикуват, а публично да провеждат самите търгове. Тоест в 21 век няма никакъв проблем това и да е онлайн. Онлайн, да, по интернет. Да. Както на фондовата борса става търговията. Тук няма абсолютно никакъв аргумент в полза на това, че имало търговска тайна. Цените на акциите са публични. Защо цената на тока, който е от държавните предприятия, т.е. аджеба наша собственост, ние да не знаем за какво се продава? И на какви цени, на кого, количества, потоци и така нататък. И в крайна сметка ние сме достатъчно разумни с вас. Ето видяхме, че можем да работим с калкулатор. Ние можем да видим защо до нас достигат по-високи цени на електроенергията. И правилно ли или не е правилно. Добре. Правилно, можем ли да приемем в пълна степен опреците за възобновяемите енергийни мощности? Между прочим, казахте калкулатора. Колеги, дайте отново таблицата. Както виждате, тук пише заводски централи 680 хиляди мегаватт часа, 88 милиона лева. Това, което гледате тук е калкулатора. Цена 129 лева за мегаватт час или 1 лев и 29 стотинки. Да. 1 лев и 29 стотинки от заводските тецове. Там са олигарсите на България, като примерно господин Ковачки. Да. И някои други олигарси, да не говорим за скандала с Видинската ТЕЦ, където Видахим, да, където също то същото и във Враца. Тези предприятия формално съществуват само заради тецовете и заради тези цени. Защо, например, за така наречените заводски ТЕЦ и така нареченото високоефективно когенерация производство се мълчи, въпреки че то е с безумно високи цени, които са далече примерно над цените на американските централи
които са напълно съпоставими, а количествата са значими, с цените на възобновяемите мощности, а вече ги надхвърлят. Тук трябва да бъдем коректни. Мисля, че в последните промени в закона има ограничения по отношение на реализацията на продукцията на когенерациите в микса. Има ограничения в интерес на истината. По-лошо е, че има ограничения и в развитието и на ВЕИ-тата, което според мен не е съвсем правилно. Причината е следната, че вместо да се компенсират по-високите цени на ВЕИ-тата, които между другото падат. Да, ние сме удивени, че са високи, но те падат не само в България, в световен мащаб падат и е буквално въпрос на години, 5, няма и 10 години, когато те със сигурност ще бъдат много по-ниски от така наречените конвенционални източници на електроенергия. България търгува с въглеродни емисии. Вие знаете, че ние сме нисък производител, заради това високите производители ни плащат. И даже онзи ден в парламента пак беше изнесена информация, че за година България ще получи около 120 милиона евро, т.е. 240 милиона лева. С тези пари България би могла да компенсира по-високите цени в производството от възобновяеми източници. Но вместо това закона предвижда, и за съжаление така ще се случи, тези пари, вместо да отидат за развитието на ВЕИ сектора, който е бъдещето със сигурност, те ще отидат за запълването на дупката на НЕК, която дупка е образувана от това, че НЕК е изтласкан. Забранено му е, не му се разрешава да търгува на този рекорден пазар на износ на електроенергия. Дупката на НЕК е именно от това, че не търгува ток навън, а ние изнасяме рекордно, но НЕК за миналата година изнесъл под половин процент. Това не е схемата точно на покойния Илия Павлов, Мултигруп, да застанеш на хода на държавното предприятие и на изхода? Абсолютно е така. Става разлика, че не е един стоящия на входа и на изхода. Сега си ги разпределили баницата и стоят няколко субекта на входа и на изхода. И това е причината. Големия проблем е, че хората не знаят, че Националната електрическа компания не се дава възможност на този разширяващ се, все още разширяващ се и рекорден за България пазар за износ на електроенергия. Сега, между прочим, пак ще помоля да се даде калкулатора. Това ВЕИ, дето пише, това са възобновяеми електрически източници, т.е. зелената енергия, за която говорим, 2 милиарда 660 милиона киловатт часа, 296 милиона лева. Средната цена за периода 2013-2014 година е 111,27 на мегаватт час, а за заводските централи и когенерациите, както си спомняте, беше 126 лева, което показахме преди малко. С други думи, искам ясно всички вие да чуете това, което каза експерта Георги Котев и което показва и калкулатора. Най-скъпата енергия в България не е зелената енергия, най-скъпата енергия се оказа, че е енергията от тецовете в предприятията и от когенерациите, каквато и софийските топлофикации. Тоест зелената е по-ефтина, но кой знае защо. Непрекъснато се говори именно за зелената енергия и непрекъснато се спряга и ядрената енергетика. Сега, дали да се радваме, че сделката Уестингхаус се провали? Аз не подхождам емоционално по проста причина. Аз нито се радвам, нито не се радвам. По проста причина, че аз още август месец миналата година, когато се сключи споразумението, проектното акционерно споразумение по време на правителството на Орешарски, и четейки споразумението за вашите зрители, ще кажа, че то е частично публично, около 70% от него е публикувано на сайта на Атомната централа, откриваемо е. Около 30% е подчернено, пак някакви тайни има там, но тези 70%, които са публикувани, аз съм ги чел и още тогава ми беше абсолютно ясно, че седми блок, поне по американска технология, с този проектант никога няма да има. Просто това си е заложено в споразумението. Така, искате ли да чуем Бойко Борисов и да коментираме какво се случва, доколко премиера е откровен? Колеги, ще ви помоля да дадете компютъра.
Ето го Бойко Борисов в парламента. Само да видим. Правителство беше сключило с Уестингхаус. И трябва да ви кажа, че толкова много ядове ми създадохте с това, което тогава абсолютно ненужно беше подписано, за да го предоговаря следващото правителство, знайки прекрасно, че нито имаме възможност да вземем такъв голям кредит, да имитираме нов дълг и там над 10 милиарда, 15 да сложиме като търговец да бъдат Уестингхаус. Не инвеститор. Думата инвеститор я няма. Да бъдем купувач на този реактор и много от вашата партия го знаят. Вече трети ден дори за пресъобщение не може да се разбере на общо какво да бъде направено. Така че и на такъв въпрос, ако има, предварително ви казвам, че нашето мнение като правителство е този проект по така предложената схема и съответно подписани споразумения от Министерски съвет на предишното правителство или по-предишното, как се пада, ние не можем да поемем този ангажимент, да потвърдиме този договор. Да, разбира се, ще продължим да работим с Уестингхаус като партньор, но в начина и по това, което беше подписвано и договаряно, не можем да поемем този ангажимент. Как да коментираме това изказване? Хем няма да подпишем, хем ще продължим да говорим. С два кратки коментара. От една страна премиера признава, че ние нямаме пари и те искат да изнудат Уестингхаус да влезе с почти половината от разходите, но в същото време те много добре знаят, че Уестингхаус няма да го направи, защото ние живеем в века на информационните технологии и всеки знае, че Уестингхаус от десетилетия, откакто е на ядрения пазар, а Уестингхаус е много по-стара още от преди ерата на ядрената индустрия, но в ядрената индустрия Уестингхаус няма практика, няма своя наложена такава практика да участва като инвеститор и експлоататор. Те дават интелектуалния продукт. Да, те дават инженерния продукт. И си го продават и след това махат с шапка и чао следващия, който иска. Ето, заповядайте, нашата технология е най-по-добра. Добре, трябва ли въобще да се радваме или да скърбиме, че няма да има нов реактор в България? Днеска сутринта по Националното радио бившия шеф на централата Иван Генов си скубеше косите и погребахме и ядрената енергетика. По-скоро трябва да се радват българските граждани и най-вече родителите на децата, които ще трябва да поемат тежестта от това, което в момента се произвежда в АЕЦ Козлодуй като ядрен боклук и това, което би се произвело, ако би се построила и експлоатирала нова мощност. Ние така и така вече произвеждаме ядрен смъртоносен боклук, който един ден ще трябва някъде да го обгрижваме много дълго, много скъпо и много опасно с непредвидими последици за хората и природата на България. Така че всяка една... Някой ще ви каже, там ще отидем, ще го заровим някъде в Балкана. Какъв е проблема? Лилов, моля ви се. Това са несериозни приказки. Ядрената мафия така говори от 70 години. Там и това там го няма никъде на земното кълбо. На земното кълбо няма ефективно действащо хранилище за отработено ядрено гориво. Няма. Има хранилище за отработено ядрено гориво, но те всички се, образно казано, дънат, провалят се. И това е в рамките на няколко десетилетия. А ние говорим, че боклука, този смъртоносен, трябва да се съхранява минимум 100 000 години. Американците не можаха да стискат 15 години своя ядрен боклук от производството на първите си атомни бомби. В щата Ню Мексико имат хранилище, пионерно. То не издържа 15 години. На 14 февруари на връх Свети Валентин миналата година 14-та, то изпуши. И те сега се чудят какво да правят. От всичките 100 действащи ядрени реактора в Америка нито един грам отработено гориво още не е заровено. Всички са на повърхността на Земята. Да, в контейнери са, ама тия контейнери няма да издържат 100 000 години, те 1000 години няма да издържат. Не, ние го виждаме дори и по саркофазите на Чернобил, защото първи саркофаг, втори, трети, ще стане с вероятно 10 ще се направят и непрекъснато те ще се разпадат под действие на излъчванията, радиациите, явно, че това са не проучени добре физико-химически процеси. Абсолютно.
Той даже, вие много правилно го казахте, именно непроучени физико-химически процеси и то в дъното на ядрената индустрия, в дъното на ядрената мафия, в дъното на всичко, което се прави в тази индустрия в света, е производството на несъществуващия химичен елемент плутоний. Него го няма на Земята. Всеки един ядрен реактор го произвежда. Но самите учени не знаят неговото поведение в рамките на хилядите, десетките хиляди години, през които той ще съществува, докато се саморазпадне. Той е относително по-късно живееш по сравнение с ураните. Но учените не знаят поведението на този химичен елемент. И те вече са хванали в главата. Имат хиляди тонове на работен плутоний, складират го някъде, но той вече дава странични ефекти, за които те нямат отговор. Така, между прочим, може би трябва да кажем на зрителите, че плутония и едва ли има нещо по-отровно на Земята, вече не говорим за радиоактивността, доколкото знам, милиардни части от грама в кубически метър са достатъчни за смърт. Да, той е силно токсичен, радиоактивен е, много по-радиоактивен е, защото е по-нестабилен от ураните, той е по-тежък. Именно поради това, че е нестабилен, той заради това го и няма не само в Земята. В естествен вид, да. В естествен вид го няма, не може да се задържи толкова дълго, колкото е примерно урана, дългоживеещия изотоп е 4,5 милиарда години е периода на полуразпад. Докато при най-интересния плутониев изотоп, плутоний 239, той е 24 000 години. Тоест изключително нестабилен, високо радиоактивен, токсичен и каквото си представите, всичко най-лошо може да му препишете. Без да сгрешите. В смисъл, не си съчинявам, защото не ми хареса. Има си дебели книги написани по въпроса от бамбашка учени. Добре, какво правим при тази ситуация в енергетиката? Тя е фалирала. Да. Министърката непрекъснато ни обяснява 3,5 милиарда. Аз дори си мисля, че са повече пари. Непрекъснато се реве, че е била в тежко състояние. Виждаме, че се изнасят от вашите графици и таблици огромни количества електроенергия. Значи, ако тя е в тежко състояние, няма да може да изнася, защото няма да може да отговори на нуждите на вътрешния пазар, камо ли за износ. Много логично ви разсъждавате, господин Лил. Каква е логиката в развитието? Няма логика. Логиката е да бъде краден. Чакайте, какво значи няма логика? Няма пазарна... Как го управляват този Като бранш? ни лъжат. Като ни лъжат, те не ни казват, че имаме рекорден износ, защото ако кажат, че имаме рекорден износ, как ще ни обяснят, че трябва да ни поскъпва? Все едно шейха да каже на своите хора, на бедуините, ние ще изнесеме 1000 варела повече петрол и заради това за награда ще ви поскъпнем бензина. Не се връзва. Заради това те крият износа от една страна. От втора страна крият факта, че НЕК е изтласкан от този износ. НЕК до 2010 година е участвал активно на износа на пазара и балансът му е бил положителен, финансовия. След 2010 година рязко се смена посоката и НЕК се затъва с стотици милиони, дето казвате сигурно с милиарди. Тези неща не се казват. Търговете се крият, потоците се крият, финансовите нива, на които се продават, също се крият. Има ли и по-страшно криене? Вие бяхте инициатора тук в България и навън по света да се проучи историята с доставките на нещо, на ядрено гориво. Да. Заеца, между прочим, една скоба, ние до сега не знаем точно истинската стойност на тези доставки, защото чисто неофициално сумите се колебаят от порядъка между различно ги дават, между 85 и 120 милиона долара годишно. Аз мисля, че там съществува пълен хаос. Само ще ви кажа, че по едно време издирваха 2 загубени ядрени касети. За едната подозираха, че е отишла при терористите. В Козлодуй със сигурност 6 са изчезнали. Сериозно ли? Господин Лилов, аз приличам ли? Не, аз не съм изненадан, защото гледах дипломатическите ноти и трескавата дейност на световните разузнавателни агенции да издирват 2 ядрени касети. Вие сега в момента 2. Ми казвате за 6. 2008 година 6 ядрено-горивни касети за нашите реактори, сега действащите,
От АЕЦ Козлодуй наистина не са изчезнали. Аз имам документално потвърждение, затова и съм подал сигнала на абсолютно всички институции, в това число и на Борисов в миналия първия кабинет. При което той ми отговаря: господин Котев, не се занимавайте. Не, той лично, но негова чиновничка от канцелария приемна го е подписала преди точно 4 години, януари 2011 година. Тя казва: не се занимавайте, вика, с глупости, защото до сега бюджетът е похарчил повече от 2 милиона лева да ви опровергава вас. Така, само ще отбележа, че имаше огромен скандал с хванат наш камион, точно по това време, когато вие говорите, натоварен с радиоактивен материал, с крайна точка на дестинацията Иран. Чудесно знаем какво става в Иран. Точно говорим за онзи период, за който вие говорите. Аз не знам къде е изчезнал, но документите говорят, че е изчезнал. Затова ли подмениха вида гориво там? Не, той вида гориво законно си се беше тръгнал да се подменя още от 2004 година, но от 2007 година аз по хода на моите професионални задължения, аз бях главен експерт реакторно-физични анализи, по хода на своите служебни задължения открих, че горивото се държи не така, както би трябвало да се държи по документация. И проведох дълго разследване в продължение на 1 година, при което установих, че всъщност на нас ни се пише, че ни се дава едно гориво, все едно аз да ви дам пакет с боб, ама на него да пише, че е леща. Или пък да ви продам тенджера под налягане, в смисъл документация за тенджера на налягане, ама да ви... Добре, това е опасно ли? Това е непредвидимо опасно. Естествено, че е опасно. И то си имаше и последствия, и ще има последствия, защото този вид, понеже ставаше въпрос за рециклирано ядрено гориво, веднъж вече използвано, повторно преработвано, чистено, дообогатявано и връщано в Козлодуй за експериментална експлоатация. Тази попара с опасността ще сърбат и поколенията, които след време ще трябва да приемат продукт от отделението на това рециклирано гориво. Добре, а опасно ли е нещо друго? Колеги, дайте компютъра. Това е системния електроенергиен оператор, който управлява системата на България. Всъщност, нека да го увелича. Нещо, което ми прави впечатление, дори сега това е в реално време, както виждате, дори поскочи. Да, през секунди се сменя, да. 34%. 2000 беше и 24, сега е 2020. А то флуктуира. Двата реактора са по 1000. Да. Защо имаме 1000 и 1000, 2000, а имаме 2020, преди малко беше 2024. Много те въпрос. как работят? Над прага на... Те работят над прага на електрическия номинал на електрогенераторите. Какво означава това? Мога ли да направя една аналогия? Примерно, карам си колата, тя си има ограничения. Шофьорите ще ме разберат на оборотите, където стрелката влиза там. Обикновено червена зона, така се е нарисували на цифърбата. Реакторите в така ли зона работят? Според мен е в такава. Тоест, те твърдят, че номиналната мощност на реактора, значи ние в момента, за да разберат правилно вашите зрители, в момента ние виждаме електрическата мощност на изхода на... Защото той има топлина, която е по-голяма. Да, първоизточника е топлинната, ядрена топлинна мощност. Която е 2 пъти, 3 пъти. 3 пъти е по-голяма. И те твърдят, че ядрените реактори не превишават номинала по топлинна мощност, т.е. 3000 мегавата топлинна мощност натоварване. Обаче по веригата парогенератор, турбина, електрогенератор са там помпи, тръби, са направили подобрения, които повишават КПД-то от 33, примерно на 34 и няколко процента, и оттам се получава по-високо. Между другото, уникален случай, ето сега се занулира, изчезна показанията хванахте уникален момент. В момента електроенергийният системен оператор блокира. И пак се възстанови. Защо? Трябва да ги питаме нещо. Не им е много стабилна системата. Така. Дали са направени тези подобрения или реално имаме пренадуване на топлинната мощност на реакторите, това за съжаление не може да кажем, защото нямаме в реално време показанията на натоварването на реакторите, но аз подозирам, че Тоест, това е нещо като супер тайна, независимо, че не е обявено официално за класифицирана информация. Не само, че супер тайна. Аз още 2011 година съм ги хващал, че те надуват мощностите на 105-106% са работили. Добре, може ли
това да е причината за толкова извънредни аварии. Абсолютно. Защото имахме една поредица от аварии буквално през няколко месеца. Абсолютно сигурно, че това е причината. В шести блок. Точно така. Сега едно от обясненията са некачествени материали. Вярно, че в и доставки в Русия имаше огромен скандал с ядрената индустрия. Излезе един доклад. Разни хора бяха прибрани. Имаше и един доклад на техния министър, изпратен до Путин и Медведев, където се говореше за крещяща липса на кадри, на персонал, спадане на квалификацията, на качествата и най-вече мафия, която се стреми да граби и примерно вместо да влага необходимите специални марки стомани, влага ефтини стомани, това подава, но това беше преди 3 години и там взеха някакви мерки, защото все пак е ясно за какво и да реч. В момента нещата са по същия начин. Буквално преди седмици генералният директор на Росенергоатом, това е оператора на 10 руски атомни централи. Те имат 10 атомни централи с общо 34 действащи блока. Но генералният директор каза: колеги, не чакайте компенсация на заплатите през 2015 година. Забравете. Така. Не, това е ясно. Ама защо? това е по веригата, абсолютно веднага демотивира персонала. И го провокира да търси нелегални способи, за да си... Добре, аз отново се връщам на таблицата. Колеги, дайте, сега в момента е 2,28. Да. Виждаме, че зелената енергия, това, което е ФЕЦ, фотоелектричните и вятърните дават близо 1000 мегавата, а АЕЦ дава 2000. Точно така. Големите тецове 1600. Всъщност, необходимо ли е въобще това надуване? Айде да кажем от ефективност на самата АЕЦ. Да. Но съществува ли, освен риска, от дребни аварии, отказане, заради излизане от параметрите, разчетните, на температура, на нещо друго, на отделни възли, детали, които не са фатални, те обикновено са първопроводния, втория цикъл. Опасно ли е за самите реактори? Може ли, допустимо ли е да се надхвърлят такъв специфичен отрасъл и с такива специфични и опасни, нека да го кажем директно, съоръжения, проектните показатели? Естествено, че е опасно. Защото винаги се слага един резерв при всеки проект. Да, запас. Също тук е изяжда се резерва, да. Опасно е и те обаче, как да ви кажа, тук специално в ядрената индустрия, тя е положена на принципа на алчността. Там алчността заслепява всичко и убива всеки ограничения и всеки усещане за сигурност и за мерки и за норми. Между другото, имайте преди, че като виждате 2000 и над 2000 мегавата натоварване, имайте преди нещо, което може би и да знаете, може би и да сте забравили в момента. АЕЦ Козлодуй е единствената атомна централа в света, която си има собствена водно-електрическа централа. Да. И най-вероятно мощността на водната електрическа централа, която не е голяма, около 5 мегавата, но предполагам, че тя също се приплюсва към двата блока, вместо да е изведена в отделна графа към вецове или заводски вецове. Това също да го знаят хубаво вашите зрители, за да не се чудат. Да, надува се, но те сега, след като ги разкрих 2011 година, че стигнаха 105-106, бяха на ръба да отидат и нагоре. Сега като че ли има леко коротяване до към 104%. Добре, само ще отворя една скобка. Промените предвиждат да имате и трета цена на тока и тогава ще ви стане солено. Третата цена за върхова мощност, между прочим индустрията така плаща, върхова мощност, това предстои да се въведе и за бита. Тоест смятайте, че от 6:30 примерно сутринта до 8:30 или до 9 и от 5 часа и половина, когато почва натоварването лека по лека или може би от 6 часа до към 9:30 ще ви калкулират тук на едни много солени цени. Но аз пак да се върна. Всъщност, можем ли да кажем, че целият проблем се ражда не толкова от структурни несъответствия и всичко останало от голямата далавера в енергетиката. Ето, вие засегнахте въпроса с лицензите на реакторите. Какво е общото между
годността на реактора да работи и лиценза. С какво се спекулира в тази област? Да обясним на хората, защото явно не. За да разберат хората, трябва да им кажа каква е световната практика в ядрената индустрия. Водещите световни ядрени държави, т.е. експлоатиращи така наречените мирни ядрени реактори, това са Съединените американски щати с близо 100 реактора и Франция с 58 действащи реактора. Това са общо почти половината от сега действащите в света ядрени енергийни мощности. Практиката при тях е следната, че блоковете, респективно реакторите и блоковете от това поколение получават един лиценз, който е съизмерим с проектния ресурс на експлоатация на тези съоръжения, който като правило е 40 години. И когато една мощност ядрена бъде въведена в експлоатация, добре, вие казахте 40 години, защото тогава в България лицензите са, както се вика, за доста по-къс срок. За по 10 и под 10 години. Последните две лицензии, съответно за 5 и 6 блок в АЕЦ Козлодуй, за 5 блок е 10 години, за 6 блок е 8 години. Защо не ги издадат? Не мога да разбера. След като експлоатационният срок на реактора, включително по руската документация и в Русия е така, 35 години и там ги издават лицензите за 35 години. Защо в България 8 и 10 години? Защото трябва да се краде, господин Лилов. Защото... Тоест искате да кажете, лицензията изтича, а не срока на действие на реактора, но под претекста за изтеклия срок на лицензията, лъжейки ни, че реактора трябва да се оправят, те взимат поредните заеми, стотици милиони и ги сипват там. Точно така. След като не сте инженер, го разбрахте, аз предполагам, че и вашата аудитория прекрасно ще го разбере. Лицензията подменя се лицензията с понятието проектен ресурс на съответната мощност. И лицензията се раздробя на малки периоди, за да може след всеки период да се казва: виждате ли, дами и господа, трябва пак да ви вдигнем цената на тока, защото трябва няколко стоти милиона или няколко милиарда, както сега в момента се гласат 2 милиарда лева да усвоят по абсолютно ненужно удължаване, за които аз вече ви казах, януари месец министъра каза в парламента, че 190 милиона вече са усвоени. Но нищо не е направено. Така, ние отчетохме, между прочим, и някои европейски програми. Аз това пропуска е мой, не се сетих да ги взема за този разговор, да се види какво сме учели по европейското финансиране. Между прочим, такива отчети имахме и по предишните програми, предприсъединителните фондове. Говоря предприсъединителните, т.е. преди да станем членки на Европейския съюз. И всеки път се отчиташе, че проблема с удължаване на сроковете е решен. И както се казва, всяко правителство идва и казва: дайте да спасим отново реакторите и да изсипеме милионите. Даже много интересно е и на блога ми, които ваши зрители се заинтересуват, могат да открият не в една и две статии на моя блог, където аз показвам как френския държавен енергиен концерн Арева в продължение на дълги години на собствената си интернет страница, в постстраницата за сътрудничеството с България, посочваше, че живота на 5 и 6 блок е удължено с 15-20 години. Това го сочеше продължение от 2006 година насам. Поне от 2006. С които ние си имахме договори и те редовно. Да, те си получили пари и си твърдат: ето, ние работили сме в Козлодуй и сме им удължили живота. Обаче на 10 април миналата година негово превъзходителство Мусио Дюкабан на 10 април 2014 година с голяма бизнес делегация посещава АЕЦ Козлодуй за ново удължаване. И на следващия ден страницата на Арева се промени. Пак си остана удължили са живота на 5 и 6 блок с 15-20 години, обаче са донадили още едно изречение. Казва: това е добра основа, за да продължим работата през периода 14-19 година. Мусио Дюкабан, негово превъзходителство, френския посланник у нас, който на ден по няколко пъти излиза по националните медии, за да казва кой е гнила ябълка, кой е здрава ябълка. Аз твърда, че той се участва
в схеми за източване на българската енергетика по линия ненужни модернизации, удължаване на животи на ядрени мощности, което въобще не е нужно. Всяка страна си защитава интересите и от тази гледна точка френският посланник си върши добре работата за Париж. Ние не можем от него да чакаме да върши добре работата. Ние трябва да искаме. Но защо нашите институции и медии му съдействат? Български институции и медии съдействат на френския посланник да източва пари към Франция. Окей, негови интерес може да включва колониално поведение спрямо партньорска държава. Но къде е българския политик, българската институция или българската медия? Ами винаги съм казал, че отговорни за държето в една държава са собствените управляващи, след това с всички външни и нека да спреме да си измиеме ръцете с лошата Москва, лошия Вашингтон, лошия Париж, лошия Белин. Точно така. Защото това им прилича точно на поведението на гърците, нали, лошата Меркел. А знаем какво беше в Гърция. Сега, може би, едно последно обобщение, ще фалира ли енергетиката? Ами, ако продължава по този такъв безогледно алчен начин да се граби и да се прикрива, защото реално нямаме... Не се търси виновник за това състояние. Самия министър-председател, министъра на енергетиката, всички те казват, дайте ще изтеглим един кредит от 4 милиарда, ще запълним дупките в енергетиката и от тук нататък, който посегне, ще го дараме по ръцете на прокурора и в затвора. Ама, господин Борисов, госпожо Петкова, ама моля ви се, дайте сега да го направиме. Дайте да видим за тия 25 години кой е блажил от кацата и сега да го вкараме и техните имущества да вземем и с техните пари да запълним дупката на не кредит, който бъдещите поколения ще изплащат и естествено ние не вярваме на думите на министъра, че оттам насетне те ще ги ударят по ръката. Нищо подобно, след като до сега не си го направил, няма и в бъдеще да го направиш. Добре, ясно. Може би с аферите, далаверите трудно ще спрем. Аз се питам, толкова години нямаше Министерство на енергетиката в България. Подозирам защо, защото Министерството подлежи на публичен отчет. Комитет беше, да. Комитетите и агенциите не подлежат на публичните отчети. Към тях не могат да се отправят питания в парламент и така нататък. Необходимо ли е да се реже с нощта? Да, с примерно, скалпел, много остър скалпел, да. Да извадят част от мощностите и да си ги оставят, примерно. Това, което Ковачки не е направил и където държавата носи последиците за въглеродните емисии, говоря конкретно за Бобов дол. Стига сме подкрепяли и частниците, същото въжи. Можем ли да преразгледаме, например, може ли да преразгледаме цените на зелената енергия, това, което Германия реално направи? Защо не го правят тук? Защото в България, за да върви краденето от енергетиката, се пречи на прозрачността. За мен най-голямото, най-ефективното лекарство е прозрачност и само прозрачност. Докато това, което правят и сегашните, и всички досега управляващи, всичко е правилно в посока завеси, тъмнина, завеси, мъгли и така нататък. Така се прави с настоящите промени в закона за енергетиката. Вкарва се функцията на Държавната агенция за финансова инспекция, която обаче, колкото е свършила работа до сега, толкова ще свърши в бъдеще. Тоест, пак се слага завеса, за да се лъжи, че ето ние се грижиме за вас, обаче видите ли, толкова много се грижиме, че трябва пак да се бръкнете от 1 юли за по-висок, по-скъп ток. Сега, в мен възниква още един въпрос. Има ли възможности, т.е. не има ли възможности има с какво да си обясним, че българските правителства, българските регулаторни органи, парламентарната комисия по енергетика и всичко останало продължават упорито, настоятелно да не поставят цялата му острота един много важен въпрос. Ако си монтирам, примерно, фотопанел на покрива, да се включа към енергийната система и тя да ми плаща така, както плаща, примерно, на различните възобновяемо енергийни аферисти. Да го нарека, защото в България цените, кой знае защо, са определени за по-високи от Германия
примерно при фотоволтаиците, при по-малко слънцегреене в Германия? Според мен въпросът ви е риторичен. Вие много добре знаете отговор на въпроса. Това не се прави, защото това все едно означава, ако вие сте кон, извинявате за сравнението, да ви свалят юздата. А без юзда няма как да ви задават посоките на движението. Ляво, дясно, на тъгъдък, а сега поспори малко ляво, дясно и така. Това означава липсата на юзди, на хомот или... Добре, но по този начин ще си икономисат огромни пари за някаква реконструкция в енергетиката, защото друго е хората сами да си произвеждат част от тока и да могат и да печелят от Господин Лилов, това. каква ерес вие носите тук? Икономисване на пари от ремонти означава икономисване на постъпления в джобовете на същите тези политици и чиновници. Вие как си мислите? Тия хора от заплата ли живеят? Не, те със сигурност предполагам, че не живеят от как ще ми заплата. вземете от... Но поне като гледам с какви коли се возят, това не става с как заплата. ще Личите им вие? автомобили, личите им имоти. Те по декларациите им няма кой знае какво. Повечето са турили, говоря за висшите чиновници в енергетиката, по 1-0. Но хубавото на декларациите е, че си фигурират с имената, можеш да стигнеш и до едините граждански номери, знаеш къде са родени и всичко останало, почваш да издираш роднините им и в момента, в който стигнеш до роднините, се фащаш за главата и гледаш един огромен списък такива поименици от фирми, отваряш търговския регистър, намираш отчетите, пак се фащаш за главата, защото става дума за многомилионни обороти, 30, 40, 50, ама това на отделна фирма. Като си представи човек, че са по няколко и изведнъж разбира, че тези хора са мултимилионери. И вие искате да им го икономисате това. Тоест постъпленията да им икономисате, да няма ремонт и държавата нещо... Не, всичко е... Добре, как така се оказа, че примерно премиера Борисов е свързан с жена, която е основен, говоря за банкерката Цветелина Борислава, основен играч на електроенергийния пазар. Нещо да напомня, което хората не го знаят. Аз тук съм ви показал списъка. От 100 зелени централи, 100 бяха направени с европейски пари и субсидиране между 75 и 95 на 100. И цените в България за ток от тях се оказаха средно 2 пъти по-високи, отколкото цените в Германия, която има с 1/3 по-ниско слънцегреене. Говорим за фотоволтаиците, ама същото и по вятърните централи. Как така се оказа, че един премиер е свързан с това? При Станишев е същото, защото малко хора знаят, че поименник от фирми на Моника Станишева също фигурират енергийни мощности. При Бареков, който също е водач на политическа сила, бившата му съпруга също беше вързана. В общи линии всички водещи политици на основните партии са вързани. Аз не знам как премиерът е свързан с ВЕИ-тата. Все пак моят сектор е, аз пак ви казвам, аз гледам най-големия производител и по случайност той е ядрената атомната електроцентрала. А както ви казах, самата му партия е основана с пари, аз смея да твърда, със сигурност източени от АЕЦ Козлодуй по онази схема за спасяване на 3 и 4 блок и благодарност лицето Владимир Уручев вече е 3-ти мандат евродепутат. А между другото по време на втория мандат и първия мандат на Борисов като премиер, втори мандат на Уручев като евродепутат, те погазиха Конституцията на Република България, осигурявайки на Уручев, бидейки член на Европарламента, същото време да управлява АЕЦ Козлодуй и същото време да управлява Държавно предприятие радиоактивни отпадъци. Това е грубо нарушение. Това е в троен конфликт на интереси. Аз съм подал сигнал до прословутия Филип Златанов с тефтерчето. Той ме е писал в тефтерчето, но вие тази страница с моето име никъде няма да я видите по българските медии, нито се говори. Уручев беше спасен с аргумента, че длъжността член на Европарламента не е публична длъжност. Моля? Добро утро. Това сериозно ли го казват? Това си го има решение на Комисията за конфликт на интереси, когато Златанов все още беше неин председател. Майко мило, и това е абсолютна истина. Но и това не е всичко. Ние отправихме, аз с помощта на мои съмишленици, отправихме питане до председател на Европарламента, другаря Мартин Шулц. И го питахме, господин Шулц, е ли длъжността член на Европарламента публична или не публична длъжност? А той отговаря,
понеже е избран публично от народа, то неговият статут е различен от статута на служител на Европарламента. Той не казва дали члена е публичен или не, а той казва, че статутът му е различен от секретарката. Да. Европейската бюрокрация в действие, той прикрива душманина фактически. Той прикрива човека, който е погазил Конституцията на страна членка на Европейския съюз. И този човек все още е евродепутат. Добре, аз не съм изненадан, след като имахме и едно недоразумение, което се занимаваше с енергетиката. Аз говоря за бившия министър Делян Добрев. Същия. Не мога да си представя как може да отговаря за енергетиката. Същия в момента е председател на комисията. Да, а сега е основен фактор вече парламентарен. Мога да си представя как решаваш тези сложни проблеми, при условие, че нямаш никаква диплома от Америка. Дипломата ти по маркетинг от Хасковския филиал на УНСС по основния ти предмет маркетинг. Той продължава активно да работи и вие може да влезете в сайта на Народното събрание да видите как той ръководи заседанията на комисията. Той натиска министъра на енергетиката Теменужка Петкова да прокара решение на Министерски съвет, с което да освободят АЕЦ Козлодуй от задължението да внася 80% от печалбата си в държавния бюджет. По този начин образува дупка в бюджета, която дупка обаче ще се покрие от многомилиардния дълг, който същите управляващи гласуваха. И по този начин, вместо да ни крадат чрез повишаване цената на тока, ще ни крадат чрез изплащане на външен дълг с десетки години напред. Това прави господин Добрев в момента като председател на Комисията по енергетика и бивш министър. Добре, на времето вие се бяхте изправили с един плакат там в Европейската централа. Под прозорците на Европейската комисия, да. Можем ли да разчитаме на Европейската комисия или трябва сами да си оправим каштурката? Включително и енергийната. Не може да разчитаме и аз не виждам коректни и наистина партньорски, равноправни отношения с старите страни членки, нека така да го наречем, и с старите демокрации. Ето, както ви посочих и примера с Мусио Дюкабан, здравата ябълка, по същия начин, ето, ние сега чухме премиера Борисов, в края на своето изказване от трибуната той каза, че ще продължаваме да се работим с Уестингхаус. Уестингхаус също печели договори за десетки милиони по тези измислени схеми за модернизация. В същото време техните блокове. Прави ми впечатление, че нещата може би зависят и от личния профил на хората, които отговарят за България. Примерно, сега почти не може не само да чуеме, там умишлено има бягане от публичността на американското посолство, на новата посланичка Марси Райс, но ми направи дълбоко впечатление, че едно доста брутално преди лобиране за конкретни частни американски икономически интереси. Това число и за проекта за седми блок, тя лобираше. В последните 2 месеца е рязко притъпено. Няма го вече. Абсолютно сте прав. И аз го усещам това нещо. Няма обяснение защо се случва, при условие, че в служебната характеристика на всеки американски посланик, това е служебната му характеристика, изрично е записано, че една от основните му задачи като посланник е да се грижи за американските икономически интереси, а там всичко е частно, както разбираме. И по това се оценява и дейността му. Според мен всичко е правилно и ще ви кажа защо, моето усещане защо е така. Този период съвпада с периода след посещението на държавния секретар на Съединените американски щати, доколкото си спомняте, в средата на януари месец. След неговото посещение, забравих как се казва, Джим или Джон Кери. Нека да не иронизираме Бойко Борисов. Той ни граби, така че това е най-малкото, което можем да му отвърнем. След идването на държавния секретар, който по наша аналогия е външен министър на Съединените американски щати, България изведнъж и се появиха нужда от 16 милиарда. Заема не беше свързан с това, заема е свързан с... Всичко е свързано, господин Лилов, според мен. И другия ключов момент, който Джон Кери каза по време на посещението си, че Америка ще ни изпрати консултант по енергетика.
Така, аз още не съм го чул, не съм И го никой не го е чул, никой не го е този видял. Да. консултант. И защо въобще е нужно Америка да ни изпраща консултанти? Ами, значи ние вече геополитически сме важни, те искрено се притесняват от руската зависимост на българската енергетика. Според мен не без основание, защото и в ядрената енергетика с ядреното гориво и в газа ни изцяло зависиме от Русия. Това не е хубаво. Според мен по-скоро се притесняват от потоците, черните потоци, които изтичат от енергетиката, да върват в правилна посока. Тоест този енергиен експерт по-скоро ще бъде финансов и ще удра, който трябва, ако потоците не върват в правилна посока. Не, значи проблема с България вече е друг. Аз ще ви кажа поне моето мнение. До сега бяхме задния двор на партньорите ни. Сега на фона на исламизацията на Турция с Ердоган и на фона на събитията в Украйна се превърнахме в геополитически много важна територия. А геополитически важна територия никой не желая да гледа особено мафии, некоректни игри. Т.е. имаме промяна лека по лека и ще усетиме на политиката на Запада, защото до сега политика на Запада към България нямаше. Беше от типа, там да не свършат някоя глупост война да направят като Милошевич, това стигаше всички български елити да се радват на одобрение навсякъде. Ще има ли въобще решение проблема, защото това е проблем, българска енергетика, или да очакваме наистина няма ли прозрачност, няма да има решение. Има ли прозрачност, макар и частична прозрачност, частично решение. Пълна прозрачност, пълно решение. Тоест, това, което казва Георги Котев, да има истинска демокрация в България, с имитация на демокрация няма да стигнем до нищо и ще си останем и без ток къщите. Благодаря и до следващото предаване.